İstersen gel. Години съм земеделски производител, промяна за добро не съм видял. Се измислят нещо, което да натоварва. Се като стъпи някоя партия на власт или ново правителство, казва ще облегчиме, ама нищо не облегчават. На времето в това село имаше 4 ферми. Плюс отделно стадо, селско стадо. А сега в момента 3 ферми са ликвидирани до последно животните и селските животни са 6 на брой. Така че и моето време е дошло. И е много точно измислена стара поговорка. В една държава селото почне ли да се храни от града, отпиши е тая държава.